правиме клип. Хора, ще ви бъде много благодарен. Кажете дали, че готини ли не. Какво да прави? Имам не знам. Здравейте, Петко справа. Вижте тежите пети. Започва да седи слушалки. Вижте колко са готини. Дали? Кажете то в коментарите и изтеклете. Спираме клипа, чао. Хора, не, още не. Вижте колко са готини. Дали? Дали са готини? Хора, след като направим това, Кажете дали тези тапети са има готини. малко батерия на телефона, да не падне. Айде, има малко батерия. Айде, чао. Хора, след малко спираме. Или направо спираме. Хора, искате ли да спечелите